Кой харесва Жани? Зану. Какво е? Ами, аз харесвам един човек. Хари Стайлс! Да, Хари Стайлс. Впрочем. А ти кой харесваш? Аз знам. Значи, вчера беше с зелена буза и го видяхме в Гранд Мол, беше на Макдоналдса и тази го гледаше като изтрещяла. Щя да е цапна един шамар. И кота ми стои да изскочи от леда. От леда. И спечелих тази чашка. И аз имам също, имам и гривната, ама тя... Аз имам черната. Аз имам черна. Ето, така жълта, обаче забравих. Пише Кока-Кола Еврофутбол 2012. Имаш и топка на футбол. Дали имаш и топка? Имаш и нещо, никой ти. Абе, футболна топка. Да. Ама говори по-силно, виж хората и начуват бах майката. И така. Мисля, че... чеса! Айде, чао.